За пореден път, този път по тема, свързана с световната конспирация и нейните родни български проявления. Ще си говорим за това дали се задава нов вид фашизъм с дъх на корпоративни интереси, на промиване на мозъци и на полицейщина. Има ли смисъл да ритаме срещу ръжене и как да го правим ефективно? Ще говорим и ще спорим с Стефан Гамизов, Минчо Спасов и Петър Тишкин. Припомнете си кои са. Минчо Спасов е бивш председател на Парламентарната комисия по вътрешен ред и сигурност в предходния мандат на Народното събрание. Той е роден през 1964 година в София. Има висше юридическо образование, по професия е адвокат. Бил е депутат от НДСВ 2 поредни мандата, в 39-то и 40-то Народно събрание. Писането явно е негова вътрешна потребност и страст, защото е един от най-четените и любопитни блогъри, които шетат в интернет пространството. Той е собственик на сайта в Пернишкото Сити, чиято популярност засенчи дори местната телевизия. Наричат го винкелът на свободата в индустриалния Twin Peaks. С инстинкт на хрътка, подушва и захапва новината. И стиска здраво, докато истината не си пробие път сред мрака от лъжи и заблуди. Брани словото, както хвърковатите футболисти от Миньор защитават своята обител. Недолюбван от властта и обичан от потомците на Кракра. Той е камъкът на справедливостта. Петър Тишкин. Стефан Гамизов стана популярен с политическите си коментари и анализи в българските медии. В състояние е да взриви всяко телевизионно студио, хвърляйки информационна бомба. Затова често е атакуван от противниците си и обвиняван в провокации. Създател на Гражданска лига, експерт по енергетика, консултант по лоши бизнес практики. Здравейте, добро утро, добре, че пробихте през преспите и през глобалното застудяване и дойдохте, за да си говорим за свободата. Струва си този разговор. Този път повода е онова прословото споразумение, готвено в тайна и подписано и от нашето правителство. Споразумение, което може би не съвсем до края беше изяснено на българите. Какво остана скрито за нашата публика? Ако въпросът е към мен... Погледнах ви толкова изразително. Вие сте човек, който се е занимавал станите на разни служби. Така... Скрито остана защо България подписва нещо с симпатично мастило, без то да е прочетено дори от министрите, които са дали мандат на нашия посланник. Защо? От предоверяване, от лобистки натиск, от това, че всъщност правителствата вече стават зависими от едни други по-големи интереси? Римските юристи, когато им бил поставен някакъв казус, на който да отговорят, са започвали с въпроса «Ки продест?» – кой ще има полза? Ако погледнем в историята на АКТА, виждаме, че инициатор на това търговско споразумение са големи американски корпорации, които търгуват с фармацевтични продукти, с интелектуална собственост и с ГМО. Те обаче някакси именно това сякаш остана скрито. Ударението сякаш падна върху музикалната индустрия, върху филмовия бизнес. Това не е ли по-опасното и че хората го пренебрегнаха? Корпорации, които се занимават с ГМО, с генно-модифицирани организми, стоят за това споразумение. Това ли беше тайната? Това е една от тайните. Още от 2006-2008 година започват тайните преговори между тези корпорации, които е предвидено да бъдат като един консултативен комитет към комитета АКТА. Той ще се състои Монсанто, Сони, Уарнер и други подобни компании, които ще съветват и ще вдъхновяват държавите членки на АКТА чрез този комитет. В кавички. Безспорен факт е, че те са точно инициаторите на АКТА. И затова трябва да изясним, че тези, които ще са бенефициенти, ползователи от АКТА, не са носителите не са самите автори, както се носи в публичното пространство, а носителите, тези, които са купили правата от тях и които търгуват с тях. Добре. Имате ли представа, господин Гамизов,
корпорации като Монсанто, които се занимават с ГМО, и още 3, доколкото разбирам, които са натискали за въпросното споразумение, как ще направят така, че да извлекат, да не са бенефициенти, че тая дума от жаргона на НЕП е ужасно смешно, да извлекат килепир. И какъв ще бъде този килепир? И как той ще ни обвърже всички заедно в някаква зависимост, която може би е по-страшна от благовидния предлог. Вижте, драмата на всичките тия споразумения, които се правят, те ще започна от по-общото към по-частното е, че те оказват различно влияние върху обществата, зависимост от степента на развитие на самото общество. Едно е правоприлагането на въпросния акт през американското законодателство и американската правна практика, където има поредица прецеденти, поредица законодателни мерки за защита на човешките и на гражданските права. Той, господин Спасов, по-добре може да обясни какво значи прецедентното право за разлика от това, което е в Европа. Така че един лош юридически акт, дори международен, най-много леко да ги разболее, леко да разболее американското общество до кихане, до юридическо кихане. Защото пък то е здраво, страхотно. То като цяло е здраво. Значи то като цяло е здраво, независимо от така, как да кажа, страничното гледане на него. Ние, европейците, имаме малко крайно отношение към Съединените щати и изобщо към Северна Америка. Прочитам това, което ми казвате, намекът, че има развити страни, в които фашизоидни закони не могат да предизвикат големи щети, докато има такива примитивни като нашето общество. Точно така, не съм казал примитивни, но в едно общество като българското, където политиците нямат вътрешна подкрепа на обществото, поради тежката си корумпираност и поради всеизвестната вътрешна убеденост на българските граждани, че те се занимават с лоши неща във вреда на българските граждани, те търсят подкрепа за своята легитимност в чужбина. В резултат на което, когато се появи някакъв голям корпоративен субект или група от корпоративни субекти, които искат нещо или всичко, политици като българските дават веднага своята подкрепа за въпросното нещо, независимо какво е то. С още 23 европейски държави. Но първи. Първи или след първите? Едни от първите, да го кажем. Натягат се. Или просто са свикнали да им диктуват. И това е глобална драма в България, защото ако го погледнете, това, за което говорим в момента, не е единичен случай. Това е просто много известен случай, тъй като засегна много общества и много държави. Да, но хората някак си останаха като че ли в гравитацията само на темата интернет. Интернет, през който ще ни дебнат. Има явно други опасности. И да довърши. Значи изброените компании, за които... т.е. изброените индустрии, за които говорим в момента, това са индустриите, които имат най-големият принос в момента в световен мащаб в корупцията. Кои индустрии? Лекарствената индустрия, музикалната индустрия или тази, която най-излезе отпред с авторските права, индустрията, която е свързана с генно модифицираните организми и така нататък, те безспорно получават огромна политическа подкрепа на Запад, защото са, може би, ползват. Това е мое тълкование, не знам дали е 100% така, но те ползват, може би, най-скъпите и най-ефективни лобисти в политическото пространство. Но всъщност, ако погледнете общ поглед, ако фърлите през Google, ще видите, че много често компании от този бизнес са замесени в корупция. Към това трябва да прибавяме естествено традиционното присъствие в корупцията на енергийните компании. Но енергийните компании могат ли да се възползват от това споразумение по някакъв начин? Не знам. Примерно, като сложат ръка върху някакви термини, търговски марки, ако ти ги употребяваш, изведнъж ставаш зависим. Мога да ви кажа само в България, че могат да се възползват, защото в България правото винаги от съда се тълкува до абсурд. И ако има достатъчно пари, за да бъде подкупен българският съд, който традиционно не е склонен да отказва подкупите, всичко се тълкува, без изключение. Добре, включвам в разговора Петър Тишкин, който пък е такъв интернет пътешественик. Той даже не гледа телевизия вече по традиционния начин. И гледаме в интернет, да. Да, вече гледа само в интернет. Тези дни срещнах една статия, която сякаш прочете мислите ми. Да. Че
книги като тази на Оруел, 1984, само че вече преименувана като 2012, книги като тази "Процесът на Кафка" или на Рей Бредбъри 451 по Фаренхайт, антиутопии за това как населението на Земята се превръща в неграмотно робско население, за да бъде манипулирано през телевизии, през преса, през интернет, през медии, се сбъдват сякаш, без да очакваме това, без да сме го искали. Възможно ли е да се случи нещо такова? Говори се за корпоративен фашизъм. Има умаряне на информация, има пренасищане на информация. Мои приятели, които много четат. Какво? Умаряне от информация. Умора от информация. С които четат дълги материали. Спомняме си едно време по няколко страници във вестниците, анализи, интервюта. Това вече много малък кръг от хора. Или има умишлено насаждане в тиквите на хората да бъдат безразлични, човек, като се събуди сутринта, докато заспи до вечерта, е получил толкова много информация, така че ние не можем да кажем хората не четат, хората вече не се вълнуват, защото той им се набива. То не е нужно вече да четеш, за да получиш огромно количество информация. Ти слушаш, ти гледаш, ти четеш. Не е само книгите вече. Има нови форми на достигане на информацията. Така че тук не мога да кажа, че хората не проявяват интерес. Те са зомбирани. Т.е. вече проблема е друг, че информацията има интерес да стигне до хората, а не хората се интересуват от дадена информация. Ти като участник в интернет конкуренцията, така да кажем, с какво допринасяш за това хората да се уморят от информацията или търсиш път в този лабиринт, така че да се превръщаш по един друг начин в просветен човек и да станеш неизгоден на онези огромни лобита, които искат от нас да бъдем неграмотни, промити, зомбита, както кажеш ти. И си измислят разни такива споразумения, да ни държат в подчинение. Относно споразуменията, които си измислят, аз искам нещата малко да се обърнат. То не само в това споразумение, а във всичко. Прекалено сложни станаха за обществото, разбираеми. Те са неразбираеми. Всичките неща, които закони, политики, въобще вървенето. Затова сте тук да обясняваме на хората. Не може тайно подписваме ние отгоре някъде нещо, ние не разбираме какво е това нещо, после разбираме отчасти. Един човек казва, тук ще влезете в затвора, ако споделите в YouTube, друг човек казва трето, четвърто, пето, явяват се хората стават още по-объркани, публиката става се още по-объркана, срока наближава. Аз усещам, че ние сме в момента и под натиск, защото имало 30-дневен срок, който да се ратифицира, после има още 5 месеца, 6, които да се гласува. Ние в момента, потребителите, за които уж се прави всичко, клиента, който уж има право, е натиснат да гони срока на индустрията, която също не е маркирана ясно, защото аз ще ви дам пример. Човека индустрия в музикалната индустрия, Майкъл Джексън, когато беше при живе, каза: аз не желая по никакъв начин да видя мой фен, когато се заговори за авторски права и така, за това, че ми е фен да влезне в затвора. За това, че си е позволил да свали моя песен или да я види, или каквото и да направи с мене, с моето творчество, и аз да разбера, че този човек отива в затвора заради това, че той харесва моето творчество. Може да е умишлено или не, но коя е тази музикална индустрия, която иска? И тук се прави колегите, които казват, че артистите, самите артисти, аз до сега не съм видял нито един артист, който да иска това, което в момента гласуват държавите. Значи отново някой се крие зад артистите и зад хората на духа. Това са явно дебелите чичковци с офисите, които управляват музикалната индустрия, не е само... Но сега Big Brother ми съобщава, че трябвало да има реклами, които сигурно трябва да донесат утешение в този разговор. Аз се надявам да го нахъсят още повече. Дайте сега реклами и продължаваме.